Дами и господа, този поздрав е направен специално от баба Ема. За нейните внучета, за Ангел и Марая. Запомнете, един живот имам и ще го дам за вас. Вие сте моята гордост и моята радост. Обичам ви. В нашия дом сте светлина, смях и радост всеки ден. Вашите очи ми дават сила, правят ме благословена. Ангел и Марая, моята съдба, от Бог сте ми пратени, най-голямата дарба. Един живот имам, ще го дам за вас. Вие сте моята сила, вие сте моят глас. Моите деца са моята опора и чест, с вас е щастието днес. Вие сте моето рамо, моята съдба, в радост и в трудни времена. Баба Ема казва с любов: винаги ще съм зад вас. Когато пътят стане труден, когато буря дойде, помнете моята обич, винаги с вас ще върви. Където и да ви отведе животът в този свят, моята благословия винаги ще ви пази пак. Един живот имам, ще го дам за вас. Вие сте моята сила, вие сте моят глас. Моите деца са моята опора и чест, с вас е щастието днес. Вие сте моето рамо, моята съдба, в радост и в трудни времена. Баба Ема казва с любов: винаги ще съм зад вас. Ангел и Марая, от Бог сте ми пратени. Моята гордост сте вие! Един живот имам, ще го дам за вас. Вие сте моята радост и моят глас. Вие сте моето рамо, моята мечта, моята любов без край света. Баба Ема, запомнете това, винаги ще съм зад вас. С обич до края на света. Angel Music Production.